Казвам се Малена Замфирова, на 16 съм и съм професионален състезател по сноуборд. Само за миналата година спечелих 2 сребърни и 1 златен медал на Световното първенство за юноши и имам 2 подиума от Световна купа за жени. Бях избран за най-добър млад спортист на Европа от Европейските олимпийски комитети. На 16 години участвах на първата ми олимпиада и представих България на най-големия спортен форум. Зад всичко това стоят много тренировки и умерена доза талант. За разлика от повечето спортисти, аз по-скоро подготвям мозъка си, а не толкова тялото си преди старт. Концентрирам се и си представям най-доброто ми спускане. Когато се почна да тренирам на по-високо ниво, разбрах, че възстановяването е част от победата. Fitline ми помага да се възстановявам по-бързо и да се чувствам по-добре на тренировки. Сутрин използвам Power Cocktail, вечер Restorate, а преди състезания аминокиселини и имуноген. Тренирам почти всеки ден, а извън пистата се занимавам с различни спортове. Израснала съм в планината, тук се чувствам у дома си. Искам да продължавам да правя това, което обичам, да уча, да спортувам, да се състезавам, да се забавлявам. В крайна сметка съм едно обикновено момиче, което просто кара бързо сноуборд.